Да я отива коладеле, брая Божи коладеле. Най-светлите празници през годината вероятно ще са по-различни от друг път, но в по-тесен семейен кръг или сред приятели отново ще се върнем към традициите, предавани от поколения. Семейството на младия народен певец и фолклориста Георги Костов от Ямбол празниците от зимния календар са на особена почет. През последните години Георги посвещава много от времето си в издирване на автентични народни песни и носии от региона, в търсене на спецификите при отбелязване на характерните само за този край традиции и обичаи. Ямболският коледарски буеник е създаден около началото на 1900-та година. Този чертип, в този стил, който и до ден днешен се показва, и това облекло, което те в момента носят, е характерно за така наречения военен полк, който от тогава дава своето влияние и се наслага в коледуването, специално в град Ямбол. Една от песните, винаги с които, преди даже да запеят, гайдата я засвирва и така тръгват, нанизани като пуканки на коледарски калпак, е «Разсърди се, малко момче, гиди дойнеле, малка и моме, на майка си, на баща си, ой коладеле, мой коладеле». Ако Ямбол е известен навсякъде в страната с танцуващите коледари и техния уникален буеник, коледуването в близките до града селища се отличава с по-бавни песни, без съпровод и без танц. Коледуването в селищната система на Ямболския край е също по много интересен начин. Коледарите са облечени в цървули, навуща, козини врави, потури, пояси, джамки, калпаци, геги, накичани с пуканки, чимшир, кравайчета. Във всяко село по различен начин се празнува Коледа, но характерните песни на отпяване в Ямболския край са такива, каквито не се срещат в града или в другите селищни системи на другите региони. Нашите се пеят по-бавно, по-провлачено и по-старешки, както го наричат старите хора. Те наричат пак за мума, за ерген, за чубанин, но разликата от едните песни до другите е, че другите са бързи със съпровод на гайдата в Ямболския край с града, а по селата са без гайда и само на автентично отпяване и без танц. Коледарите в Ямболско се отличават и със своите носии. Всеки елемент от облеклото има своята символика. По селата е важен елемент калпака. Калпака се кичи, така нареченото правене кичене. Киченето се прави с пуканки или мисири, които се пукат на така нареченото покало и се шият на стрелички, на ромбоиди, слагат се от брашлян листа, варачени с варак, в днешно време бронз, украсени с чемшир китка и ален гюл. Този калпак присъства както и в ямбулските, така и в селищната система в коледарите. По този начин украсен може да се види само тук. В другите региони украсата е коренно различна. Другото, което е интересно в коледарите, това е така нареченото обуване. Обуването, характерно за нашенския регион, е така наречените цървули. Цървулите с навощата, с козените врави. При коледарите се правят кръстове. При коледарите и кукерите. Това са двата обреда, където кръста присъства в обуването на кукерена или на коледарена. В нашия случай коледарена прави два кръста. Добро наричане и добро наричане за стопаните и за всички, и за добитъка и за нивите. Двата кръста, а като един цял кръст е наричане и измолване Господ да ни даде здраве и берекет. Пискюлите, които са характерния също символ за коледуването, но в строго определени села,
както се ползват за коледарите, така и за кукерите, защото сме в зимния календарен празник. Цървулите са винаги в зелено и в червено. Зеленото е младото и зеленото е роденото и се е развило. Кръвта символизира червеното, символизира кръвта и се е развило и прави една цялостна защита и цялостно наричане. Това е старата символика още от нашите прабаби и дядовци останали. Затова се изпазвайте днес. Добрите християни неизменно се придържат към коледния пост. Специално място на трапезата и в началото на постите и на будни вечер заема позабравената трахана. Спомням се от моето детство за гозбите за Коледа. Това са постни ястия, слагат се 7 на брой. Както виждате, тук малко сме така орехи, чесън, лук, ушав, задължително ушав и трахана, която това е ястие, което си е още от прадедите ни. Много старо ястие, което мисля, че и до ден днешен се прави. Моите родители, моята баба задължително спазваха, аз си го спомням, и когато вече минат постите, правят си местни ястия. Баба ще донесе у нас, ние живеехме в един двор, така с татко ви бяха четирма братя, тримата братя, така все едно в един двор бяха. Баба ще сготви местни ястия, ще донесе, майка ще сготви, ще занесе на баба ми. Спазваха си постите, задължително винаги се спазваха. Аз съм била дете и аз не съм, нямам спомен, нали, но за моите родители спазваха постите, за тях беше традиция винаги, всяка година. Една от характерните ястия на коледните трапезни пости, това са така наречената трахана. Траханата е старо българско ястие, приготвящо се само от постни ястия. Тя не съдържа благини, няма мазнини, има естествени материали. Джуля, круша, ябълка, червена чушка, тиква. Сваряват се, разбъркват се, умисат се с брашно, защото житото е най-основното характерно за коледната трапеза. И след като се свари, повира 10 минути на огъня, разбърква се, долива се с чорба от трошийката и това е така наречената чорба за основно ястие на коледната постна трапеза. В нашия край, характерно е за Ямболския регион, селата, които са югоисточно от Бакаджишките възвишения. Тази трахана, още с нея започва така наречения коледен пост, открива се с нея и се завършва коледния пост. През всичките дни се ядат постни ястия, които не са животински храни, а само растителни. Тези пости се почват 40 дни преди Коледа. Коледни пости. Има много видове други пости, коледни, великденски, богородични, но за коледните пости едни от най-важните неща е така наречената трахана, която символизира пречистването и даването на благината на цялото семейство. Малкият тракийски стан, поставен в битовия кът, е една от последните придобивки на Георги. Но не като поредния експонат в богатата му колекция с носи и предмети от бита на старите българи. На този стан фолклористът сега изработва навоща и пояси, които допълват автентичните костюми на коледарите.